Дами и господа, посрещнете водещите Саня, Иван и Андрей! Аплодисменти за върковската духова музика! Феноменални! Само че... Да, и аз за това си мисля. Нали? Да. Само че ние руш рок седмици имаме, вие по-така към... Нещо балканско, като че ли ни... Ами балканско, защото едно събитие ни развълнува твърде много. Кое е това събитие? Ние разбрахме, че господин Андрей ще прави сватба и да покажем какво може върковската духова музика. Ами аз съм много трогнат, това е в моя чест, така ли? Да. И аз ще трябва да ви покажа на сватбата тогава. Гарантирано от наша страна. Въпросът е, че вие ще бъдете там и да ви покажа, и да не ви покажа. И да, и не. Там аз ще ви покажа.